едно представление по пиесата «Любов» на Мъри Шизгъл, която заедно с режисьора Иван Танев и нашия екип с огромна така любов и ентусиазъм много харесахме пиесата и сами решихме да си я направим. Образите са много богати вътре, самата драматургия на много високо ниво. Това е един автор, който е награден с много награди, включително Тони, голямата награда Тони за драматургия. И пиесата е така много, много вълнуваща и звучи модерно и днес, защото става въпрос за взаимоотношенията между едни млади хора, техните любовни триъгълници и всякакви такива обърквания, любов, не до там и така, такива неща. Натиграване, шеги и закачки, номера, които си правят един на друг. Освен за любовта има темата за приятелството е засегната. Това са едни приятели, които са израснали заедно от училище. И е много, много е забавно и е много различно от другия тип театър, който напоследък се гледа. Базирали сме се на хиперболата. Тя е основното нещо, което всъщност цари в отношенията между, нали, партньорите, между приятелите също и в всяко едно нещо как се изкълчва през призмата на тази хипербола в отношенията между хората и в живота също. Точно така, да. И това прераства и в днешни дни, защото това са ни вечни теми, нали? Приятелство, любов, как се развиват взаимоотношенията между хората. Това е много интересно направено и написано в тази пиеса. И ние с огромна любов и желание ще го представим тази вечер на вашата сцена. Също това много интересен идеята за как може бъдещето да се... Личностното бъдеще, да се сринат амбициите на човека, да се скапе заради едни съвсем малки подробности в живота. С Иван Танев, режисьора, просто страшно много харесахме самото произведение и така със собствена любов и ентусиазъм решихме да направим това нещо. Играли сме го около 37-8 пъти, скоро ще имаме 40, което искам да ви кажа, че за независимо представление си е, може да се каже, че е голям успех. Лъжиш! Ел! Така че не го става това. Трябва да ти покажа нещо, да правим нощ. Нямаше. Така, сега да ти обясня. Тези черни вертикални линии разделят 5 годишни ти брата месец. Сините вертикални линии разделят месеците на седмици. Така, всеки път, когато тази черната хоризонтална линия докосне синята вертикална линия, това показва броят на сексуалните ни контакти в рамките на 7 години. Ело! Не може да ти поговорим за това по-късно. Не ще предлагаш да по-късно, милче. Това ти е любимата фраза. Не, тези неща трябва да се кажат, докато все още могат да се кажат. Сега бих искала с твое позволение да продължа. Ще забележиш тази графика, както началото на браките, червената хоризонтална линия, пресича синята вертикална линия по 14-15 пъти на седмица. Но, след тази графика, контактите по супер намаляват при 18 месеца, когато те внезапно спират. Последният път е бил на 23 юли. Нощта, в която се омъжи сестра. След тази дата червената хоризонтална линия не е пресичала синята вертикална линия нито веднъж. Повече няма какво да казвам. Когато позволиш на нещо търкова да се случи на един брак, повече няма за какво да претендираш. Ти ще претендираш, типо, удачни извинения, но ни разсъждения. Както виждаме от това са фактите. Нашите отношения са съглашили до такова положение, че аз повече не се чувствам отговорна за собственото си поведение. На младите хора, които искат тепърва да се занимават с театър, можем да им кажем, че това е една невероятна професия, която ти позволява да се превъплащаваш и да влизаш в чужди образи, чужд живот да живееш. И въпреки, че е много трудно и особено в нашата държава, направо е... Доста е трудно човек да се занимава с това, но удовлетворението е може би по-голямо от трудностите. Ами ще им пожелаем успех, да не се отказват, да бъдат амбициозни и нещата ще станат.
обичайте театъра и ако можете да си намерите и друга професия, няма да е зле.